Здравейте, уважаеми зрители по AgroTV. Вие сте с Агротемата. Аз съм Данил Андреев. В изданието днес ще поговорим за сътрудничеството между България и Китай. Знаете, от 1 януари Китай отвори пазара си за България чрез електронна търговия, но преди да поговорим по тази тема, ще погледнем към новооткритият демонстрационен център 16+1 за електронна търговия с селскостопански продукти и други. Той беше иницииран от Центърът за сътрудничество между България, Китай, страните от Централна и Източна Европа за селското стопанство 16+1. Казвам здравейте на господин Васил Гелев, който е изпълнителен директор. Здравейте! Здравейте! Нека да ни кажете каква е идеята и полезността на Центърът за сътрудничество, който отворихте в Аграрният университет в Пловдив. Демонстрационният център за електронна търговия с селскостопански и други продукти в формат 16+1 е съставна част от генерален план, който възприехме през 2017 година и успешно стартирахме на ниво правителствени ръководители през 2018. Идеята на проекта е да представи цялостния цикъл на селско стопанство от засяването на продукцията през обработването на земята, след това култивирането, необходимите модернизации, иновации и други и накрая реализирането на същата тази продукция на международните пазари. Именно това е и фокуса на дейността, който развиваме в момента, а именно да предадем знанията си на младите хора в България и останалите страни от формата, за да могат те успешно да взаимодействат един с друг и да реализират продукция на международните пазари. Обяснете ни практически как младите предприемачи чрез центъра ще могат да реализират идеите си, продуктите на европейския пазар и Китай включително. Демонстрационният център, който успешно вече изградихме и открихме на 21 февруари, има за цел да култивира в младите предприемачи усещане за реализиране на възможности, що се касае до международната търговия, по-конкретно в нейния формат на електронна такава. Както и вие по-рано споменахте, китайското правителство въведе регулации, с които значително облекчи режима по отношение на внос на определени продукти в територията на Китай, що се касае до електронна търговия. Именно за да възприемем тези нови модели на поведение, възможностите, които те се откриват пред нас, решихме и да изградим подобен център, в който да обучаваме младите хора за това как да правят успешна електронна търговия. Не случайно демонстрационният център е оборудван с складова площ, в която продуктите могат да бъдат заскладявани, т.е. искаме да представим целият цикъл, целият търговски процес, който е свързан с закупуването, съхранението, консолидирането, последствие изпращането и реализирането на една стока на един далечен пазар, какъвто е Китай. Има ли интерес млади предприемачи за едно такова сътрудничество? Разбира се, интереси има. Вече бяха проведени първоначално разговори с студенти на Аграрния университет. Предстои през месец март тази година да подпишем споразумение между Аграрния университет и Джаджианския университет в град Ханчжоу в Китай, с което да дадем старти на реално сътрудничество между отделни субекти, що се касае до обмяна на стоки и реализиране на търговски сделки. Вие като дългогодишен изпълнителен директор на Центърът, какъв е интересът от Китай към България? В кои сектори, така да дадем по-голяма яснота за зрителите? Разбира се, мога да говоря само през призмата на селското стопанство. Традиционно България изнася през годините и през 2017 година генерира огромен ръст по отношение износа на българско вино за Китай. Над 130% увеличението на виното, което сме излезли през годината. Общо 28% е ръста на България по отношение износ на селскостопанска продукция за Китай за 2018 година, с което почти постигаме пълен паритет по отношение на търговското салдо, т.е. това, което изнасяме за Китай, напълно се доближава до това, което внасяме от Китай. В икономиката, в световната икономика, това е показател за много добра икономика, свързана с търговията между две държави. А наред с виното, може да кажем кои са други продукти, които биха били подходящи за китайския пазар? Козметичните продукти са нещо, което китайският потребител вече устойчиво търси, т.е. създаден е траен интерес в потребителите, особено за козметични продукти, в които има влагане на етерични масла, главно роза, визирам в случая. Естествено, освен козметичните, виното няма как да подминем натуралните сокове, водите, продуктите от тестен произход. Опитваме се в момента и се надявам всъщност чрез електронната търговия и новите възможности, които се откриват пред българските производители, да запознаем китайския потребител и с свежите плодове и зеленчуци, които се отглеждат в България, с млякото и млечните продукти, които имаме. Много са наистина продуктите, що се касае до възможностите за тяхното реализиране на китайския пазар. Китайският потребител, аз и друг път съм го казвал, е изключително любопитен. Той възприема България като практически органична държава, в която продукцията, която се произвежда, е биологична. Господин Гелев, открехнете сега и вратата за българските предприемачи. С какво те могат
да ползват Китай, било то като продукти с какво, конкретно Китай би бил полезен на България? Китай е един необятен пазар. Макар той да е силно динамичен, често пъти конкурентен, сам по себе си е необятен. Необходимо е българският производител и въобще производителите от Централна и Източна Европа да подходят много деликатно, що се касае до опаковката и качеството на продукта, за да могат да гарантират едно устойчиво търсене. От наша страна, от позицията на държавата, през годините, знаете, че успешно инициирахме и открихме сериозна инфраструктура на територията на Китай, която има за цел да промотира продуктите. Веднъж или два пъти годишно организираме съвместно с Министерство на земеделието инициативи, кампании, свързани с набирането на мостри, които безвъзмездно изпращаме за Китай и по този начин насърчаваме местните дистрибутори, вносители и други да сключват директни търговски сделки с българските производители. Сега нека да се върнем към електронната търговия. Китай отвори пазара си за България при облекчени условия. Нека да припомним какви са условията, на които трябва да отговорят българските износители, които искат да стъпят на китайския пазар. На първо място е необходимо платформите, които реализират продуктите на територията на Китай, да бъдат свързани към Агенция Митници на Китай. Необходимо условие, тъй като наличието на нови възможности не означава липса на контрол на качеството и безопасност на храните, особено когато говорим за хранително-вкусова промишленост. В тази връзка и по-късно през следващия месец ми предстои посещение в Китай, на което ще бъдат обсъдени детайлно насоките от китайското правителство, свързано с имплементиране на новата им стратегия за отваряне на Китай по линия на електронната търговия. Към настоящия момент можем да кажем, че българската държава е напълно готова да отговори на изискванията на китайските власти. Знаете, че през 2018 година нашия център разработи електронна платформа за консолидиране на селскостопански производители. Тя вече успешно е свързана към електронните регистри на Българската агенция за безопасност на храните. В тази връзка и склада, който имаме открит на територията на Аграрния университет, в частност към демонстрационния център, е отново свързан с Българска агенция за безопасност на храните, така че комуникацията на ниво българска държава между отделните институции на необходимото ниво. Консолидирането на продуктите е вече факт. Имаме договорени преференциални цени, що се касае до каргото, изпращането чрез въздушно карго до Китай. Ако един отделен производител в момента реши да инициира изпращане на продукция чрез самолет, така нареченото авиокарго, това би му струвало над 60 евро за килограм. Цените, които ние сме договорили с големите превозвачи, са от порядъка на евро и 20 евро и 50, така че сам можете да направите съпоставка между едното и другото, що се касае облегчаване режима и наистина отваряне на тази възможност за електронна търговия. Над 1300 продукта ще могат да бъдат търгувани онлайн. Да кажем част от тях или поне в кои сфери са? Тях можем да кажем мляко и млечни продукти, свежите плодове и зеленчуци, а също така месо и местни продукти са отворени за електронна търговия до краен потребител. Това е важно да бъде отбелязано. Крайният потребител от китайска страна има право да реализира търговски сделки в размер на 1250 лева на единична транзакция и годишно не повече от 6500. А сега ми се иска да припомним за износителите, че все пак те трябва да отговорят на определени изисквания, сертификати, лабораторни изследвания, които да гарантират качеството и легитимността на търгования продукт. Точно така. Нашата платформа... Изискват и други документи, които трябва да се предоставят. Разбира се, всяка търговска сделка е свързана с издаването на фактура, опаковачен лист, които са необходимо и задължително условие за авиопревозвача, за да може той да обработи стоката. Необходимите сертификати са съгласувани с китайското правителство. Те са анализни сертификати за качество. Всъщност няма никаква разлика между електронната търговия и традиционната. Единствената разлика по отношение на документацията е не необходимостта от наличие на двустранно подписани протоколи между държавите. Що се касае до безопасност на храните, китайското правителство продължава да обръща огромно внимание на това, така че всички документи са необходим реквизит за реализиране на всяка една търговска сделка. Благодаря ви, господин Гелев, за това интервю. AgroTV ще проследи темата. Вие, уважаеми фермери, съм сигурен, че чрез центърът ще може да осъществите контакт между България и Китай за едно успешно сътрудничество. Останете с програмата на AgroTV.